Часът е 5 сутринта, а ние сме на летището. Те са 1 декември и сме заредени с коледно настроение, защото отиваме на една прекрасна зимна дестинация в Полша. Филип, моят приятел, е от Полша и той ще ме води в Краков, за да разгледаме коледните пазари там и ще вземем с нас. А тук на летището открихме тази прекрасна зимна обстановка, която да ни подготви за атмосферата в Полша. И 5 часа по-късно вече сме в Полша, но не сме където очаквахме да бъдем, защото полета ни беше до Краков, а се намираме в Жешов, което е на 2 часа път от Краков. Озовахме се тук, защото имаше много гъста мъгла над Краков и не успяхме да кацнем. Въртяхме се във въздуха, половин час пробваха, но не се получи. Дойдохме тук и сега чакаме да ни организират транспорт до Краков. Но като път си на път, трябва да очакваш такива неща. На нас не се е случвало и по-лошо. Случвало ни се също нещо, но по средата на нощта и стояхме 5 часа на летището в Лондон, така че няма да имаме проблем да изчакаме малко тук. Само ще трябва да премахнем някои от активностите, за да съберем всичко в програмата или пък да сме по-бързи, но нямаме търпение да дойде автобуса и да потеглим към Краков. За моя изненада автобусите пристигнаха само 20 минути след като каснахме на летището. Качихме се и потеглихме за Краков. След 2 часа път най-накрая пристигнахме и това е апартамента, който си наехме тук в Краков. За една нощувка ни излезе около 100 лева. Намира се точно в центъра на Стария град и всичко е изключително близо. И сме много щастливи за сега, за това как изглежда апартамента. Просторен е, сравнително нов и ще ни свърши прекрасна работа. Една от основните причини, поради които дойдохме в Краков, е именно коледния пазар. Той е един от по-известните пазари в Европа и хора идват тук от различни градове в Полша, както и различни страни, да го посетят. И беше пълно с хора наистина, но това не ни спря да се насладим на сергийките и прекрасната храна. Взехме си устипек от коледния пазар. Традиционно Журавино. Да, сос. сирене. И се яде с този сос от боровинки. Добре? Very salty. На солти, да. Много е селено. Леко да се селява, но е вкусно и определено се отива с червената боровинка. Тази екскурзия много бързо се превърна в кулинарна такава. След като замезихме на коледния пазар, ние потърсихме нещо по-солидно и се озвахме в един ресторант, който се казва Убабча Малини, което означава, както предполагате, в баба малинка. Кухнята е традиционна, полска, атмосферата беше много топла, задушевна, имаше пианист и всичко беше много вкусно.
В ресторанта беше много шумно и няма да чуете нито дума от това, което казвам, затова се включвам да ви представя този уникален гулаш в хляб, който пробвах. Най-наподобява на българска яхния с свинско, бих казала. Вътре имаше морковчета и гъбки, соса беше попил в хляба и се сервира също така с млечен сос отстрани, който аз добавих вътре и стана още по-вкусно, а Филип си поръча каренца с гъбен сос. Добро утро! Днес е нашия втори ден в Краков и тази сутрин сме станали рано и виждаме колко мъгливо е всъщност наоколо. Може би за това не сме успели да каснем вчера. Мисля, че мъглата е била дори по-гъста от днес. Но днес, защото нямахме време вчера, сме събрали много неща на куп, отиваме да закъсваме и след това имаме тур на еврейския квартал, който чакам аз с нетърпение. След това ще видим катедралата, ще видим и замъка Вавел, а сега по път към еврейския квартал се разхождаме в парка Планчи, така че съчетаваме полезното с приятното. Дойдохме да закъсваме в едно много сладко местенце. Аз си поръчах палачинки с извара, полски, с тварок е извара на полски. А Филип си взе омлет с йонга, авокадо и круасан. Към това си взех и чайче и този прекрасен сладък макарон, като котенце изглежда и е с вкус на ябълков пай. Сега да го пробваме, нямам търпение. Айде! Много са меки, аз очаквах да се по-твърди, щом с извара. Сервират с йогурт и сладко. Усеща се изварата. Леко солено е заради нея. Леко кисело дори бих казала, но се съчетава много добре с йогурта и сладко. Ето го и резултата. Няма и следа от нашата храна. След закуска се отправихме към старата синагога, откъдето започна нашия тур на еврейския квартал. Турът продължи 2 часа и половина и беше безплатен, или по-скоро платете колкото си искате на края на тура. Това е нещо като вид бакшиш, който се остава на екскурзовода. Посетихме много различни синагоги в еврейския квартал и аз съм много щастлива, че го направихме това нещо, за да разберем малко за тежката история на града, а не само да се наслаждаваме на това, което виждаме. Влязохме и в кафе Евре, което преди е било молитвен дом. Долу са се молили мъжете, а горе, където се намирам аз, са се молили жените. Въпреки че целта му е сменена, то продължава да бъде социален център, който събира хората от квартала. По време на тура забелязахме това малко драконче и се оказа, че то е символът на Краков. След обиколката на гетото, турът ни приключи на площадът на героите. Това е мястото, от което евреите на 2 пъти са взимани и карани в концлагерите по време на Втората световна война. А точно от отсрещната страна на площада се намира единствената аптека, която е съществувала по това време в гетото. Тя е била държана от поляка Тадеуш Панкевич и благодарение на него знаем какво се е случвало в гетото. Той се е опитал да помогне на евреите по това време, като мебелите в магазина му са имали място за евреите да се скрият и успял да помогне на няколко човека. Тежки истории, които заслужават да бъдат чути. След края на тура ни оставаха само още няколко часа в Краков и се втурахме да разглеждаме нещата от списъка ни. Следващото беше още един коледен пазар, този на площад Вълница. Взехме си винце греено. What is this wine? Вино малинове. Малиново вино, да. Греено, много добре изглежда. На здраве!
На Инстаграм. Много е сладичко, много приятно. Доста силно също. Филип даже се задави. И продължаваме да търсим други нахалтки на пазара. Yes, because I'm your mom. Филип взима бисквитка за майка си. Ето, тук има много голям избор. Красиви коледни къщички. И сърчица с пожелания. Огладняхме и отидахме на новия площад, който се намира в сърцето на еврейския квартал. Преди тази сграда се е използвала от евреите като пазарно място, а днес може да закупите едни от най-хубавите запеканки. Ние си взехме половинки, а двойните може да си представите колко големи са. Моята е с сирена, с типичното сирене тук за планината, която се намира до Краков. А това е на Филип и е с различни видове салами. Килбаса, точно така, на полски салами се казва килбаса. И бекон, мисля, и отдолу има сирене. А основата на това, на запеканката, винаги е гъби и кашкавал. Намираме се на входа на замъка Вавел и този замък прочетахме преди да дойдем тук, че е съществувал още по време на палеолитната ера и това е било преди 100 000 години, толкова отдавна, естествено не в сегашната си форма, но тогава е имало замък на тази важна позиция. Замъка се намира точно до реката, както виждате, и пази града. Сега ще се опитаме да влезем, ако има свободни билети, защото не сме се запазили час, и да разгледаме и отвътре тази красота. Вече се намираме в замъка и нещо интересно е, че през 11 век тук Казимир, Филип? Кажимеш. Окей, на полски се произнася Кажимеш. Първи е построил този замък в подобен вид или по-скоро размер и после другите различни владетели са надграждали. Тук имало династия на Кажимеш. Много владетели с това име, които се са построявали и са надграждали този замък до, мисля, че Казимир IV. И няма да влезем да разгледаме всичко, за жалост, защото времето ни притиска. Трябва да ходим на коледния пазар, трябва да хващаме влак. Но се разходихме, видяхме гледката от тук, която е страхотна. Ако имате време, задължително елате до тук и може да разгледате и специфичните зали с различните богатства на замъка. Сега виждате тази красива гледка, която трябваше да имаме, но за жалост, заради тази гъста мъгла, почти нищо не се вижда. Но интересен факт, който Филип ми сподели, е, че в Краков всъщност тази така наречена мъгла всъщност е смог, който е причинен от различните видове отопление. Много стари печки е имало в града и Краков е града в Полша, който има най-голям проблем с смог в страната.
Нов ден, нов коледен пазар. Днес сме в родния град на Филип, Уч, и тук намерихме това сладко пазарче пред шопинг центъра в града. И той забеляза, че тук продават един десерт, който те ядат на Коледа. Ето така изглежда и се казва маковец. Името не е случайно. Мак е със същото значение и на полски. И десертът се прави от макови семена и ядки. Вътре има орехи, главно мисля, стафиди. Външния слой на рулото наподобява бисквитена торта. Мисля, че от бисквити. Отгоре е покрито с кокос. Аз го пробвах вече, много ми хареса. Взехме си го от тази малка сиркика зад нас. А Филип от тук се взе и ощипек. Това сирене, което е типично за планината, го има и тук, но не бих казала, че е също толкова добро. И сега разбрах, че то е направено от козе мляко. Така че интересен е вкуса със сигурност. Отиваме да пробваме другите вкусовики на пазара и чао от нас! Приятелят на Филип ни каза, че този площад скоро е бил реновиран и част от парите за реновацията са събрани чрез разпродаване на метални плочки с имена на различни хора, които после са били вградени в бетона. Тоест, тези плочки са били на търг и хората са надавали, за да може тяхното име да е там на площада и след събраните пари са подпомогнали реновацията. И е време да приключим нашето кулинарно приключение в Полша за този коледен сезон. Аз ще го завърша с една сочна поничка, както я наричат в Полша, пончка. И с нея ще си пия тяхната версия на айран, който е кефир. Да видим как ще е тази комбинация. Сега ще разцепим поничката, да видим пълнежа. Много са ми ги хвалили тези понички. Не е много богата, но пък изглежда добре. Я да видим. It's actually very nice. Много е вкусна всъщност. Изненадана съм. И така на сладка нотка завършваме този клип. Чао!